Много се радвам обаче, че днес при мен е едно момиче, което буквално си бях пожелала преди повече от половин година. Нона Нейчева, тя е много интересен човек и съм сигурна, че ще се убедите в това. Добре си ми дошла. Добре заварила, много ми е приятно и на мен. На мен също. Първо ще те помоля малко да разкажеш за себе си. Къде си учила в Добрич? В Димитър Талев първо учих в рисователна паралелка. Там има щастието да има много всички учители. Наистина страхотни, които ти дават много голям кръгозор и ти отварят много голяма врата, широка към света. След това в езикова гимназия с немски. Какъв ти е първият език? Немски. Немски, затова толкова често си в Германия. Да, да. След това УНСС, Софийски университет? След това в Софийски учих начална педагогика с немски език. След това много бързо се преориентирах и разбрах, че това не е моето. Записах в УНСС економика на търговията. Беше много хубаво, обаче докато учих начална педагогика с немски в Софийски, бях една година на стипендия в Брауншвайг, в първия технически университет в Германия. И там можех сама да си избирам курсовете и си избрах такива психологически, педагогически курсове, които всъщност без значение какво работиш, с какво се занимаваш, за личния ти живот са безкрайно полезни. Да, наистина е много полезно, но пък са ти много различни интересите. Различни. Почнала си от рисуване, след това си отишла начална педагогика. Аз и балет играх и на театрално студио ходих, да. Като всички деца си опитала. Като всички деца в Добрич, тук на амбициозни родители, трябваше да бъде записана на всичко възможно. Къде ти хареса най-много? Ама лично на тебе така, не защото примерно си удовлетворил. Балета много ми харесваш, да. Просто в един момент вече трудно се съчетаваше с другите неща и трябваше да се откажа, но. Сега, помага ли ти по някакъв начин така? Чувстваш ли си комфортно в дискотека, да кажа? Да, да, защото дава ти това чувство за ритъм и може би тази любов към класическата музика също. Да. А всъщност ти си дете на човек, който е известен в нашия град със своите певчески изяви, Ники Нейчев, мнозина го познават, да не кажеш, че голяма част от града го познават, ти си неговата дъщеря. Има ли си наклонности към пеенето? За съжаление, аз изобщо не мога да пея за нещастие на баща ми. Иначе музика много обичам, да. И съм отгледана с музика. И може би тази любов, която той има към музиката, успява и на мен да я прехвърли. Но само като слушател. Да. Сега се върна наскоро от Германия. Смяташ отново да заминаваш за Австрия? Разминаха ти се малко нещата. Въобще, Германия ли е твоята държава? Не, всъщност аз се прибрах вече окончателно. Колко окончателно не знам. Но да, прибрах се в България. А за Австрия заминавам на разходка сега в петък. Да, най-красивата. Не се е отложило окончателно. Не. Най-красивата долина според мен на света. И така с трепет чакам това пътуване. Ми е едно от любимите места. Оставам с впечатление, че където и да отидеш, намираш по нещо за себе си от това място. Да. Ами аз не знам. Хората казват, че това е свързано с ниска самооценка. Според мен е точно обратното. Когато имаш висока самооценка и високи изисквания към себе си, ти винаги търсиш да се разбереш повече, да се огледаш повече. И да, всъщност, може би си права. Да, но сега се замислям, че може би пътувам за да намеря себе си. Да, много хубаво казано. Другото нещо, което правиш прекрасно е, сега ще цитирам, много красиво умее да облича преживяванията си с думи. Това е твоя почитателка във Фейсбук. Признавам, че близо 2 часа се рових в профила ти, за да те проуча малко по-добре. Много красиво успяваш наистина да облечеш в думи това, което си преживяла. Предполагам, че идва отвътре. Да, много благодаря. Ами да, идва и то се зароди в един момент, който бях постоянно сама на път и изпитвах някаква нужда да споделям с хората. Това, което виждам. И понеже няма около тебе човек с когото да споделя. Да, всъщност пишах като малка всъщност доста и дори печелях тук конкурси, вече на национални не можех да се справя достатъчно добре. После в един момент това спря. Дядо ми, Бог да го прости, докато беше жив, той имаше изискване към мен всеки ден поне по едно стихотворение или един разказ. И после като влязах в езикова гимназия, един живот като ме хвана малко, се преориентираха интересите, но сега напоследък все по-често пиша, да. И сега разбирам и добрата новина, че вече си в готовност да събереш голяма част от преживяванията си в книга. Разкажи ни малко повече, това е новина. Ами всичко започна миналата година. Бях публикувала за една моя съседка и за нейната червена лампа. Тогава Боряна Антимова се свърза с мене
от Икар Прес и всъщност тя и Сашо Белчев са ми така двете икарчета, които ме подбутват, защото аз се нямам време да пиша, да ги събера по-скоро, те са написани. И те ми дават много интересна гледна точка и много хубави съвети. И вече сме в един процес, в който по-голямата част са събрани. Но да, надяваме се скоро. Поместваш ги под названието, да кажем, Икарски прозрения. Икарски прозрения, това е на Боряна Антимова. Всъщност тя публикува неща, които на нея... А това са нейните. Да, твоето, да, не. Твоето Икарско прозрение. Не, от Икар Прес. Аз мислих, че едва ли не е готово заглавие за книга. Не. Това е от Икар Прес, на който тя е създател и да. И още на едно место в ArtBG. Да, Добромир Банев вече на няколко пъти той, да. Там как става? Те просто интерес. Попадат на тези писания? Просто ми пишат дали могат да ги публикуват. И ти казваш, което за мен е много голяма чест, да. Не само може, за мен е наистина истинска чест всеки път, който и Боряна ме публикува и тия няколко пъти, в които... Винаги ли нещата, които пишеш, са преживени и изживявани или има и всичко истории, е които си замислиш? Всичко е преживяно, да. Даже понякога, аз бях почнала преди няколко години да пиша един друг роман, обаче когато не съм го изживяла, аз става много трудно. И може би оттам идва тази жажда постоянно да ми се случват хиляди неща. И да, за да мога да пиша. А как приемаш това мощно одобрение от страна на хората, които те четат? Защото имам чувството, нямам представа колко приятели имаш във Фейсбук, да кажем, но тези хора, които имаш, са ти много верни почитатели. Ами да, аз даже сега смятам се за много голяма щастливка, като го казваш, наистина ето пак настръхвам, защото бидейки много голяма част от времето ми в социалната мрежа, виждам как хората могат да изказват негативни емоции, могат да имат един песимистичен поглед. Аз имам щастието наистина. Не знам дали аз съм ги отгледала и възпитала или такива хора проявяват интерес към мен, но около мен са само позитивни, положителни хора и почти няма на моята стена. Аз си влизам с удоволствие, защото винаги, не заради нещата, които аз пиша, и заради хората, които коментират, винаги едно пространство, което е много положително, много усмихнато. И много се радвам и ми доставя удоволствие. Може би ти имаш това. Много голяма вина, че си постигнала точно такива контакти. Ами много често се чудя защо някой примерно не ми напише някаква... Защото аз съм много критична към себе си, не винаги ми харесва това, което напиша. И примерно аз съм го написал в някакъв емоционален момент. 5 часа по-късно почти си ми казвам каква глупост вече съм написала. А хората реагират много добре. Да, и това много ме радва, че... Да, много е добър тон на комуникацията. Интерес към психологията? Ами може би това е от тези всички курсове по психология, които съм изкарала. С какво ти помага? Той да опознаеш себе си, да опознаеш хората, другите? Хората, да опознавам другите и себе си напрестанно, да се опитвам да бъда по-добра към себе си и към света и хората. И сега ще цитирам пак нещо. Препарираме способността на българина да пропуска важното и да се бори до кръв за обвивката. Беше го написала във връзка с тези черни и бели учебници. Разви си малко тезата. Ами мисля, че наистина е така, защото от една страна е хубаво, че ние българите като се хванем за една тема и примерно няколко дни не я пускаме и я разнищваме от всякакви други неща, но много често сякаш ни бяга фокуса и това е малко жалко, да. Че, но пък хората в Добруджа са тези, които гледат навътре и затова на мен ми е винаги много хубаво да се прибирам тук. Но като цяло в България, да, някак си, според мен, аз съм на 32, но мисля, че може би последните 20 години се случва повече да гледат хората отвън, което е малко жалко. Нямаш намерение да се прибираш в Добрич, имам предвид за постоянно? За постоянно, няма не. Как. Не, няма как, за съжаление. За съжаление, моите хора придобиват квалификация, която е достатъчно висока, за да ни им даде възможност за реализацията. Ами не само заради това, по-скоро, защото аз съм много социален човек, а моите приятели вече много, почти да ни кажа, почти няма в Добрич или се броят на пръстите на едната ми ръка и това много, много би ми повлияло негативно, защото аз постоянно трябва да съм сред много хора, трябва да съм на главата ми, трябва да говоря с много хора. Затова пък имам моите моменти, когато се оттеглям и трябва абсолютна тишина. Аз не гледам телевизия вече от много години. Дори музика не слушам, когато съм сама, но хора ме трябва. Точно това ще те питам. По какъв начин релаксираш? По какъв начин... Като пътувам. Пътуването. Да. Даже нямам нужда от сън, когато пътувам. Обичам леките хора, тези, които са без окови, без везни, без пазари. Да.
Да, ами може би, не може би, а със сигурност това съм го взела от баща ми, защото той е един човек, който е абсолютно неконфликтен, избягва всякакви конфликтни ситуации и може би го е предал и на мен това. Обичам нещата да стават лесно, с хората да си говори лесно. И с така да си от позитивизъм. Ами да. Това нещо учи ли се или то се възпитава или така се раждаш? Ето сега ще кажа нещо, което, нали, гледайки навътре към себе си, защото аз съм се чудила, всички ми казват постоянно си усмихната, според мен се учи и според мен много важна роля изиграха първите години, в които аз работех по морето, тук в Албена съм работила и ни караха постоянно да се усмихваме. И аз началото постоянно спорех как ще се усмихвам, като не ми е весело. Като дете бях даже доста начумерено дете. И според мен, обаче, свиквайки ти да бъдеш усмихнат, то се пренася външната усмивка отвътре и сега не мога да живея по друг начин. Да. Променя ти света, според мен, усмивката. Имаш ли си любимо място, където можеш да ходиш всяка година, по всяко време? Да, в Цилертал, ето там, където заминава в петък. Там мога по всяко време. Колко пъти си ходила до сега там? Ами много. Работата ми беше свързана 5 години с много чести пътувания до там. И съм ходила може би над 20 пъти. Сега вече се опитвам поне 2-3 пъти в годината да отида, защото имам много приятели. И там гледката, тя е просто неземна и нечовешка и те зарежда страшно много. И хората, планинските хора са много. А кое е най-далечното място, на което си била? Най-далечното място, миналата година бяхме на Бали с една моя приятелка и на едни съседни до Бали острови. То беше много, много модерно миналата година да се ходи на Бали. Ами нямам представа. Ние много спонтанно го решихме и тъй като ние може би за това двете сме връзката може би е по-силна от сестринска даже, защото и двете сме много спонтанни и двете сме много с положителна настройка към света и си говорихме от началото на годината, че ще отидем до Бали, но може би до началото на август не бяхме направили нищо и всъщност последния момент си бухнахме. А защо казваш, че често ти се налага да пътуваш сама? Не е ли по-хубаво да пътува човек в компания? Работата ми беше такава, че в началото трябваше да пътувам сама, което в първия момент в теб някакъв ужас предизвиква. С времето разбираш, че е много хубаво, защото когато всичко зависи за теб, за мен беше много ценен урок, че всъщност аз успях да пътувам лично много повече, защото преди винаги съм търсила с някой, който да пътувам. Всъщност ти си също страхотна компания, стига да се откриеш и да се възпиташ, че това е нещо хубаво всъщност. Самата за себе си учиташ ли, че си суетна, да кажеш? Ами може би да. Може би съм суетна, но по-скоро съм по-суетна към това, което си мисля, към начина, по който общувам с хората, но пък обичам и красивите неща, така че да. А доверчива ли си? Ами да, даже ми се кара, че може би съм твърде доверчива, но пък един от най-важните хора в живота ми преди много години ми беше казала една реплика, която още ми е винаги като червена лампа. Това е една жена, която много уважавам и много ценя. Тя ми беше казала, аз никога не се уча от грешките си. Толкова пъти са ме лъгали, толкова пъти са ме мамили, но никога не спирам да вярвам в хората и подарявам цялото си доверие на всеки нов човек, който срещна. И това се превърна и в моя мото. Това е един абсолютно достоен завършек на нашия разговор, но бих искала да се обърнеш към аудиторията в Добрич и да им пожелаеш нещо, което да е абсолютно лично твое. Да им го подариш. Ами пожелавам и много магия във всеки един ден, защото всеки един ден е такъв, какъвто ти си го направиш, а Добрич е разкошен. Така че трябва само ти да успееш да видиш нещата, които ще го направят такъв.